Здравейте хора от YouTube, аз съм Даниел Товс и играем Майнкрафт. Да, това е поредицата, от която оцеляхме с Skytor, и той го няма днес. Затова аз написах, но той няма. И затова ще оцеляваме сами. Няма да оцеляваме, но аз дори не знам защо правя тази поредица. За две негативи. И за това вижте един даде миналата поредица, ето видите един тапанар даде как да кажа, един тапанар даде един стак дърво и ние си го споделихме, но той го остави в него вече, защото веднага се тръгна и аз тръгвам. И аз тръгнах веднага, щом можах и за това. И да, това бяхме с Ада, той снимаше тогава. И той ще прави клипчета и аз, но вече аз имам повече клипчета от него, но повечето са, как да кажа, повечето са дъбстеп и затова. Така че, сега, тук имаме рез, ето, върконданото токсто хайдото, на 20 зомби, ето тук вече, точно на този блок. Значи тук цялото е оградено. Какво съм да оградено, виж? Семената ми трябва. Ако искате IP, може да ви го дам, не знам. Блюпа, ще ви го дам, май. Не знам. Ние ще да направим градинка. Хайде, да е лагна. Лагна! Опа, извините. Да, и както виждате, ето тук са за броните. Да, тя е похабена може, защото съм събил повече молове от хайтотайства. Са още две брони. И още две брони, вече имам 6 брони. Удах се. И затова да, и тук ни е мазето. Не знам. Ние мислям да направим то си има event channel. Чакай малко, да. Добре, ще отида на лайф, мага. Ето, много е далеч. Да е само скала. Аз не чекат. Това е много хубава къща. Да са много чингови. Ги виждате? Да, ето. Ето с момичето много кефи. Много кефи. Аз на когато рестартвам сервера, защото, нали знаете, това обикновено на Майнкрафт рестартва сервера. Аз мисля и по-забравя на CS поредица, защото на ден снимам по 3 клипа, колко 2, не знам. Почти всеки ден играя. Аз мисля сам да снимаме заедно. Да ги цепиме с един мой приятел. Аз вече мъта на игра, защото няма кеф. Дърво не ми трябва да фан. Някой да иска хора.
Не кажи такого. Але все потом будете. Опа, лишнего скоба. Остраиваем. Не кажи коп. А за это потом новый думаете, как понятно вообще. Да, если смотрите. Just оптанал. После осмалку тунга. Ну, варп. Ну, как на диди бимбо. Ну, да. Ну, и два бежут, наверное,